Учиш се, бориш се, правиш всичко възможно, за да успееш. И накрая какво? Кур. Шофьорче. Правиш всичко възможно, за да успееш. И накрая какво? Стана ми патката. А ти направи една свирка, искаш? Ще трябва ми духа, шовач. Извинявайте, че ви безпокоя, ама вие ли духата без пари? Ще ти подам един хуй в устата. Хубаво духаш. Да, направим свирка. Нищо повече. Ще взема да ти хареса и ще се чудиме после какво да правим. Не ме целувай пред нея, бе. Си правя каквото си искам, бе. Просе, започва да става леко сантиментално педалско. Просене! Ти ще госна, бе, братле. Това сега не е ли малко интимно? Ти си хубав мъж, имаш харизма. Само че аз не съм педал, бе, брат. Сутринта в банята гледам патката ми умря. Знаеш какво? Ако искаш да не си капал, ела да довършиш. Човека е влюбен в мене, казвам. Вчера влезе в спа центъра само за да ме види по пътлак. За това, което стана вчера, никой не трябва да разбира, нали? Да, няма проблем. А за това до вечера? За него също. Обяснявам ти се в любов, но май нещо не ми се получава. Това ти тъпата патка! Къде беше? На лов за курви. Ох, как искам да я изчукам тази бояна в кенефа. Като развързва на мастия си. Не дума! Отваря устата! Явим сега, ти какво научи в затвора? Това за мен е. За теб имам нещо по-практично. Вихи си такси. Ще дойде до 4, 7 или 11 минути. Мамицата ти, курвенска мръсна! Правко, кога ще научиш да проверяваш шибаните ти курви, бе? Ти луд ли си, бе? За цяла седмица. Бате, тая е пълен брак. Борко, аз не целувам нито ръка, нито гъс. Винаги обратното. Едно дълбоко гърло! Това има! Момчета, какво правим? Ще работим или да си ходим? Това, че всички жени сте курви! Това не е честно! Тишо! Курви! Курви! Тишо! Здравейте, кучко Тор! Приятелю, обикновено мълчат курвите с по 18 думи в речника. Аз да ти приличам на курва? Никой не е една вид на половина бане. Ма някой от вас само толкова може. Да го обсъдим на един танц до вечера? Не, благодаря. При мен е едно потле. Иска да танцуваме. Е? Аз една ги поснах една ръка под полата. Сериозно ли? И усещам, че ме желая. И как усещаш? Как да ти обясня? Ти хранил ли си кон с ръка? Не. И... На първа ли? Кой те извика тук, ба, курво? Курво! А? Кой те извика тук? Енергично бива, я се макай! Макай се от тук! Овца! Але! Сядай, курво! Енергично бива! Чисто гол. И съм обутна високи токчета. А около мене клиентки. Стоят, гледат ме. И си облизват устните, ай така. Стана ми неудобно. Почнах да ровя в бельото, да открия нещо, да се покрия. И така намерих едни розови бикини. И срещу мен е кромбъртле. Тича. На забавен каданс. А патката му голяма като на магаре. Нали се сещаш? Е така са вей. Позвали на косъм. И накрая какво? Знаеш колко ми пука, бате? Гро! Гро! Дърно ще искам ти хора.